Сега към нещо изключително любопитно. Отиваме при нашия кореспондент Катя Николова. От Пловдив отиваме в Банско. Тя ще ни срещне с една българка, която е изработила карта на България от шевици. Съответно, всяка една фолклорна област в характерните за нея шевици са направени. И не само това ще ни покаже. Наживо какво друго се случва там при нейните... всъщност, тя ме на гости. Катя, ти си им на гости. Какво могат да ти покажат? Ще да кажа момичетата при теб. Но да, да чуем. Добро утро. Добро утро. Всичко, което мога да ми покажа, е това, което може да се изрови от раклите на всяка една баба. Да речем, намирам се дома на изкуствата в Банско и това е шевичена карта. Тя е уникална и още не е довършена. Не е тази точно на България, защото тази на България, доколкото знаем, в момента се почиства. Но кажете ни, Здравка Цветкова сте вие. Какво е това? Шевичената карта на Благоевградска област. До сега не е правено такова нещо в нашата област. Но удоволствието е пълно, защото се откриват страшно много шевици. И доколкото знаем, всеки тук елемент е някакъв знак. За неговото характерно място с различен бот, различно значение има като символ. Има много пренесени сега тая област. Това тук е надолу към гръцката граница. Да, какво е примерно ето това? И това е донесено някъде от бежанците. И това точно в черното е някъде от към Мала Азия дошло. Има елементи, ето това розовкото тук, което има по-скоро от към гръцкво. Бежанците са го донесли. И след това вече, това са сукаяни шевици. Това? Да, които са изключително красиви. Ами, сукаяната шевица е разпространена почти по цяла България, е една от най-красивите, но и тя е с някакъв с малко източен привкус. До някъде е дошла. Той елемент е изключително красив, той е от село Игралище. И се шие Петричко. Това е по-към Петрич. И се шие отзад на полите на ризата. Изключително красиво. Това е село Пирин. Е, това е село Пирин, филиджаните. Лечимо пъстро. Това е, да, село Пирин. Тук вече Мелник. И са много-много различни от цяла България нашите шевици. Много ми разходите и по другите неща, които ви покажете. Вие по професия сте строителен инженер. Кое ви запали към това нещо, да бродирате? Някакъв явно вътрешна потребност. И в течение на времето човек усъвършенства това, което е започнал. Това какво е? Което това е дебърска риза. Това е тая шевица от дебър. Това е бежанска от разлог, в разлог донесена от бежанците от Егейска Македония. Е тая. И е много пъстра, такава, много весела. По принцип... Да казахте ни, тук имам мотив от цяла България. Кой това мотив е най-интересният и най-трудният за вас? Най-труден не може да се каже, но с най-много бодове в едно квадратче. Това е дволицевия ажурен сукаен бод, пристегнатия ажур. Той от двете страни на бродерията е еднакъв. Както от опаката страна, така по същия начин и от лицевата страна. Той може би, но не е, че е труден. Научава се като всичко, нали? Това е много характерна област. Капанците към... Да дойде колегата с камерата, за да покажем. Това са капанските мотиви. Той е дървото на живота, той е символ на всичко. Всъщност и те са много характерни. В тях има черно, техните патки характерни и така нататък. Това е елхово. Елхово по принцип е изключително красиво, много в такива свежи пастелни тонове и всичките им шевици са такива. И това са повече... това е от ризи. Долната част на ризата, пазбите, полите. Оттатък има една прекрасна свиленица, елемент от свиленица. Тя е много червена, много красива. Тя самото огърлие. Вие сте проучили цялата област. Какво ви прави впечатление, като проучите толкова много за шевиците? Какво сядохте сметка за тях? Дадох си сметка, че българката много е работила и на полето работила. И цялата зима си седяла вкъщи и е обличала цялото семейство, защото всичко е минало през нейните ръце, но същевременно е намирала време да украси и себе си. Дали и младите проявяват интерес, сега ще ни каже Мария, която в момента везе, нали така? Да.
Какво се случва тук при вас и има ли още хора, освен по-възрастните, младите, проявяват ли интерес към проявяват това нещо? Интерес, разбира се, децата. Дайте първи уроци, аз не мога да го правя това нещо. Какво? Това нещо сега вече е виша форма на пилотаж, защото това е бродерия върху цветен плат, която трябва да се изпълни с допълнително парче плат, което в случая тук е етамин, за да може да се брои. И в момента аз правя нещо, което за вас може би е интересно. След като се махне бялото, ще остане, нали, това. Извинете, това нещо като шиенето, така ли? Това е в момента реплика на такания бански прескутник, който е ето това там. Да. Той е много стар, но сега вече няма как да се тече такова. Просто няма кой да го изтече. Покажи ме технологията на вест. Технологията е, то просто трябва да се брои. Трябва да се брои. И аз сега тук вече съм го минала целия с жълтото. Кое се брои? И с синьото. Броят се нишките, за да станат еднакви стълбчетата. А иглата как се прокарва? Надолу. Трябва да мине и през другия плат. И после пак нагоре? И после пак нагоре. И така, едно по едно, едно по едно, трябва да се избродира цялата престилка. Защото, както казахме, вече младите имат интерес. Това да, е колко... за едно младо момиченце. Добре, който иска да се научи да бродира, може да дойде в Дома на изкуството тук в Банско. Виждате, жените са на разположение, така че за първи уроци заповядайте тук. Катя, благодарим ти. Катя Николова на живо.